Здравейте и добре дошли в моето виртуално пространство. Казвам се Ана Йорданова и споделям с вас лечебните дарове на шаманизма и на цветните есенции. Също така с нас често са и звука, чрез гонгове, тибетски купи и също магичното какао. И всъщност, защо го правя това? Защото вярвам, че всеки от нас носи способността да се радва на живота. Това ни е дадено, носим го по рождение и имаме само да си го припомним. Да преоткрием радостта от живота. Разговора, който споделям с вас в остатъка от този запис, се случи в пространството на Красимир Колев, пространство за звукова музикална медитация. И в него говорим за всички тези дарове. Споделям моята перспектива. Краси задава интересни въпроси, които разширяват и моята представа за всички тези дарове. Така че ще се радвам да го чуете. Ще се радвам да споделите, ако нещо в разговора ви е докоснало, ако някоя от темите резонира из вас. И така, приятно слушане. Ани, здравей, как си? Здрасти, ами, интересно. В процес на местене съм в момента и съм така малко между световете. Супер, Ще радвам видим се. какво ще се случи. То натуралното състояние на един шаман е между световете, нали така? Да, точно това е нещо много интересно, което аз мисля, че не са ми го казвали, но го забелязвам как наистина, всъщност колкото повече трупаш практика в този тип работа, нали, шаманската работа, толкова повече наистина се движиш между двете, т.е. не си или в светско състояние, или в шаманско Мгм. състояние, а ти вървиш в света и виждаш невидимото. И двете едновременно, паралелно се случват. Нали, получава се едно такова преливане на времепространството, което позволява всъщност ние в ежедневието си вече да сме повече. Мгм. Някои хора го описват това, което ти каза, като зашиване между измеренията. Те казват, че като шевна машина се движим от едното измерение в другото, нагоре, надолу, напред, назад, от вътрешния във външния свят и така нататък. И ставаме един вид като мост между двете измерения. И можем да си ходим спокойно и в едното, и в другото да съществуваме. Да. Така че много интересно това, което описа. То всъщност, нали, шаманската работа, аз исках да те питам, нали, шамана един вид е представен като линк, като звено, като мост между физическия, между видимия и невидимия свят. Понеже аз се интересувам пък от алхимия и виждам, че е много близко това, което един шаман е в същността си, един алхимик е в същността си и двете, просто това са различни, може би, имена на едно и също нещо до някъде и иска да ми кажеш как е, каква е твоята дефиниция, как ти виждаш шаманизма и по-скоро в днешно време, как ти го определяш като един съвременен шаман? Хм. А, Шаман. Аз всъщност се фана за определението шаман. Това е много интересно. По принцип, когато се обучаваме, още в началото, нали, ни казват, нали, че сега няма да ставаме шамани, нали, ние сме практикуващи шаманизъм, всички, нали, учителите ни, ние и така нататък. И всъщност съвсем наскоро пак си припомнях на Майкъл Харнер книжката, този, който е основал школата за Фундацията за изследване на шаманизма преди едни 40 и няколко години и към която аз се обучавам. Та всъщност това, което той казва е, нали, ние сме практикуващи шаманизъм. Ние практикуваме тези средства, инструменти, които шаманските практики ни дават. И всъщност през това извличаме някакви ползи. Шаманизма е изключително практичен. Всъщност в днешно време, за мен, бидейки всъщност един изключително практичен човек, откакто се познавам, когато шаманизма влезе в живота ми, аз изведнъж открих нещо, което наистина не работи за мен. Примерно астрологията за мен не работи особено, освен когато ми се казват много конкретни неща. Просто моя ум така работи, че цялата тая абстракция аз не мога да я обхвана. мгм, И на мгм. мен ми трябва да ми кажеш за мен, ето това, ето в този момент то работи така, айде сега действай. И шаманизма прави точно това.
А как стана с твоя живот? Как ти го откри? Как дойде при тебе? Как ти го намери или как то те намери? Ще кажа, само имам нужда Да, да си завърша тази мисъл да. с това, което Майкъл Харнер тръгнах да казвам. Та всъщност това, което той казва е, нали, правиме всичките тия неща, практикуваме, в някакъв момент почват други хора да ни търсят, работим за тях, свършваме им някаква работа и в един момент, ако те преценят, че ние сме им, наистина им вършим работа, те могат да ни нарекат шаман, нали, което Мгм. всъщност шаман не е титла. Шаман е възприятието на другия, на когото си помогнал. Нали? В М. неговите очи шаман означава, аха, той ми помогна. Той направи за мен нещо, което аз сам нямаше да мога да направя. Това е Нали? много интересно, много интересно. Може би той осъзнато стои на страна от определено определение, от определена дефиниция. Да. А, в смисъл, ако определиш един човек като нещо конкретно, на него много по-трудно ще му е да се мести от единия свят в другия, докато ако не е определен, той е като водата, може да се мести много по-лесно. Поне аз така си го обяснявам по някакъв начин. Точно така е. Нали? Колкото по-малко етикети си слагаме, толкова по-флуидни сме, толкова повече роли можем да сменяме и функции да изпълняваме и те да еволюират във времето. Във времето, в което за първи път се срещнах, до днешен ден, аз продължавам да стъпвам изцяло на шаманските парадигми, но моето стъпване вече е съвсем различно и то се променя постоянно. Така че просто тази отворена перспектива, нали, като това аз не се възприемам като нещо, ми позволява да взимам от шаманизма, да взимам от работата с звука, да взимам от ченелинги, да взимам от какво ли не. В последствие, когато съм придобила някаква практика на взимане, на разбиране и така нататък, и да започна аз да работя с всичките тия инструменти. Нали? И така, иначе аз за себе си шаманизма го открих много интересно. Оказа се, че той си е бил около мен много време. Но аз съм била изцяло затворена за него. Аз по това време работех в корпоративния свят, градях кариера, гонех си тавана, който можех да достигна и така нататък. В един момент го достигнах и имах невероятния късмет, казвам наистина с чисто сърце го казвам, късмет, да ми се даде възможност да изляза за кратко от този свят. Нали, да трябва да сменя отново позицията. Как стана това нещо? Стана, че аз работех по проекти. Конкретният ми проект, в него ролята ми вече се беше изчерпала и в компанията, в която тогава работехме, съкратиха ролята. Нали, Мгм. тъй като вече екипа ми беше вече готов да бъде управляван по различен начин. И това беше момента, в който аз обикновено казвах хоп и взимах следващата, нали, защото предложенията, те си върват едно след друго. Мгм. Нали, това беше моят естествен ход. И в този момент, в който това се случи, 10 минути след като излязох от срещата, в която ми бяха казали, нали, че съм съкратена, и то винаги е от днес. Нали, то приключва в този момент. И се чух с един приятел и той ме попита: и сега какво ще правиш? И в този момент при мен дойде, нали, усещането ми, ще си взема почивка. М. Просто за неопределен период. Аз тогава го фиксирах, нали? Казах, сега 6 месеца няма да работя, стандартния сабатикъл, нали? Ще правя каквото дойде и след няколко месеца ще почна да се ориентирам наново. И всъщност в този момент, в който дойде това усещане, че ами аз няма да бързам да скоча отново там, и някакси все едно ми се отвориха очите за всичко останало, което може в този момент да дойде при мен. И се оказа, че около мен има много близки хора, които се занимават с шаманска работа. Говорили са ми за нея. Аз съм била абсолютно глуха. М. Изключително интересно е как работи фокуса и съзнанието ни. Нали, когато сме затворени за някаква информация, в очите да ни я говорят, ние просто я пропускаме. И оттам колелото се завъртя много бързо. Започнах без практически да съм чувала съзнателно за шаманизъм. 3 месеца по-късно вече се обучавах и всъщност нещата никога вече не бяха същите, както се казва. Това, което ти казваш за... Аз искам да те питам как точно започна самото обучение, защото това би било много интересно на хората да разбират, защото и в днешно време как, нали, се практикува това нещо и така нататък. Но това, което каза ти за фокуса, е много интересно. Башар също говори за него, когато даваме нещо на някой, ако не очакваме то да дойде от същото място, нали, ако очакваме да дойде енергията от същото място, на където сме дали, ние се фокусираме там и затваряме хиляди врати, откъдето енергията може да дойде. И по същия начин ти си била фокусирана в кариерата, в корпоративния свят и твоя фокус е бил много тясен и е заглушавал всичко останало, което се е случвало около тебе и ти не си била, например, не си позволявала да бъдеш, нали,
а, осъзната за тези неща. Но разкажи ни точно какво се случи тогава, когато нали, започна това пътуване. Как така започна обучението? Как самия процес да ни въведеш? Много ми е интересно. Мен. Ами, всъщност месеците предхождащи моето начало на обучението, аз бях почнала много да развивам много силен интерес към шаманизма и още в първите, може би в рамките на месец след като спрях да работя, попаднах на какао церемония. Това ми беше първото стъпване в шаманизма. И това, само тази церемония, само за няколко часа, отвори изцяло различен свят за мен. Значи, какаото пипна такива места в мен, които не са били докосвани. И Нали, разкажи ни как... Ами всъщност, това беше първия момент в онова пътуване, нещо, което в последствие разбрах, че се нарича шаманско пътуване, но тогава го изживявах, нали, като да речем водена медитация. В тази водена медитация аз се срещнах с едно същество, което ми даде усещането за безусловна любов. Ама това е много така изтъркано и не знам как. Просто в момента, в който го казвам, усещането ми е, че звучи тенекиено, т.е. толкова е... Клиширано. Думи, не, че е клиширано, думите не могат да го опишат, не могат да го хванат. Толкова наситено, интензивно и едновременно меко и изпълващо усещане. Аз тогава почнах да плача и не спрях да плача няколко дена. Интересно. След това то си продължи като процес, нали, във времето на обучението ми и така нататък, и всички сълзи, които години не са били изплаквани, в следващите години си ги изплаках и продължавам. Много интересно. Но да, това беше първото докосване до шаманските светове въобще, без изобщо да знам какво се забърквам. И оттам нататък просто при някакво скролване във Фейсбук ми попадна курс Пътя на шамана, записах се без да знам за какво става въпрос. Сега, тук нали, трябва да направя уточнението, че аз вече от известно време работех много интензивно с това да си следвам интуицията. И когато нещо ме привлича, да не задавам въпроси. Това е много мощно, да. Да, и може би, не знам, може би минимум половин година екстремен експеримент. Защото половин година звучи много малко, обаче аз като се хвана с нещо, правя само това. Нали, ако си кажа, аз влизам в експеримент, в който ще казвам да, само когато тялото ми го крещи, нали, казва да, нали, с радост и ентусиазъм, аз ще казвам не на всичко останало. Независимо колко привлекателно изглежда, независимо колко ме убеждават, просто не и толкова. Нали? За да мога да го наработя като умение. Веднъж като го усвоиш като умение, като усвоиш, твоя начин, нали, всички нюанси, по които тялото ти казва да и съответно как отказва дадени неща, нали? Виждаш картинка във Фейсбук за обява за събитие и знаеш, че е твоята. Да. Чуваш някаква дума от някъде, нали, примерно сте се събрали 30 човека в група, всеки си говори с някой, ти говориш с някой, но чуваш там нещо и ушите ти са вече там. И ти знаеш, че това, което се говори е за теб. И така, по този начин стана, просто го видях курса, записах се и от тогава просто откривам още и още дълбочина. Какво означава какао церемония? Какво точно се състои една какао церемония? Защото аз не знам какво означава. Какао знам какво е, но церемония с какао за първи път чувам. Е много интересно да разбера. Какаото е растение на силата, което е използвано от древността в церемониален сетинг. Сега това, дето му казваме в наши дни какао церемония, доколкото ми е известно, древни какао церемонии няма. Т.е. какаото е нещо, което се използва в церемония с определена цел. Нали? И тая цел, от това, което аз съм видяла до сега, е свързана с това да изразим благодарност. Ние приемаме какаото и даваме какаото на огъня, на предците, на посоките и така нататък. Нали? И всъщност, свързвайки се с него, ние се свързваме и с усещането за благодарност. И това е нещо, което аз във времето възприех и в нещо, аз последствие започнах да водя също такива церемонии и го възприех като моя си личен начин за влизане във връзка с какао, през благодарността. Аз не съм учена по този начин, нали, от човек. Нали, това дойде през работата ми с какаото директно. И всъщност магията на какаото е това, че то влиза директно в сърцето. Просто на физиологично, на енергийно ниво, просто се посажда там и много нежно и меко отваря. Много нежно, наистина благо е.
това му е неговата магия, нали? Защото има инструменти, които дали ще са други растения, дали ще са каквото и да било, които могат наистина да ни вкарат в огромна дълбочина, но без да ни питат. А какаото, така както аз го преживявам, то казва: здравей, тук има една врата. За тая врата има съкровища. Мгм. Ето я вратата, отворена е и ако искаш можеш да влезеш. И аз ще бъда с теб през цялото време, докато си вътре. И ако не искаш да влезеш, аз ще седя с теб пред вратата. Да, И всичко е наред. то така ни, безусловно. Просто Абсолютно. ако искаш да изследваш. И, много интересно, много шамани, доколкото знам, използват различни видове растения. Някои използват Salvia divinorum на английски или на латински името. Това са различни такива от ментата, нали, които са с психотропни вещества, които, нали, разширяват съзнанието. Други пък използват различни гъби и така нататък, но никога не бях чувал за какаото, че има такава сила. Има ли нещо общо свързано това с нали, защото шоколада се прави от какаото, казваме, че когато ядем черен шоколад се освобождават разни хормони на щастието и Разбира така се, да. нататък. Тоест, то буквално директно въздейства и върху химията, но има и някакви други чисто енергийни качества и способности, които отваря, може би, сърцето. Да, ами значи сега този комерциалния шоколад, който се произвежда, той преминава през такава обработка, че се губят се ценни вещества в него. Другото, което ние обичайно го консумираме като просто нещо вкусничко. Нали? Сега, като влезем в церемониален сетинг, нали, в церемониална среда, ние влизаме нали, още с влизането сме с яснотата, че ще се свързваме с нещо, с невидимите светове. Тоест и с невидимите измерения на какаото. Сега това рядко го правим, когато похапваме шоколад, а пък Да. и в церемония работим с сурово какао и то наистина въздейства и на физиологията. Каквото и да правим, дори нищо да не правим, просто нали, да седим и да си почиваме и да слушаме музика, разбира се, осъзнато, така както правим сега тук на тия медитации. Какаото ще ни предразположи да се отпуснем и най-малкото да се насладим на преживяването. А то през отпускането и насладата идва разширяването и по естествен път идва и всичко останало. И така. Един вид, нещо като способност, какаото играе нещо като способност, разрешава ни по-добре да се заземим, да влезнем в телата, да се свържим с корените, с земята, с настоящия момент и по този начин да се разширим обратно ни Точно така. Какаото е земен елемент и точно това прави. То ни заземява, вкоренява ни тук и сега и ни вкоренява в любовта. В тази универсалната, безусловната любов. А как го използвате? Красиво. То на прах ли е или просто самите зърна от какаото или се стриват, или то вече е готово на прах и го разбърквате с нещо или... По различен начин може да идва. Обикновено е на какаова маса, която е като блок чисто черен шоколад. 100%. И така, и се приготвя. То, между другото, ако на хората им е интересно, аз имам си в моя сайт има цяла статия за какаото с видео, в което обяснявам как може да си приготвим церемониално какао дома, ако желаем. Дори бихме могли да си приготвим такова преди една такава среща с теб. Аз лично би го направила за себе си, просто не съм се сещала до сега. И през връзката с какаото да влезем в звукова сесия. Правила съм комбинация от какао и звук, разбира се. Това е много интересно. Между другото, аз имам какао в момента. Завчера си купих един шоколад, 100% черен шоколад. И явно съм започнал без да искам. Обикновено тези процеси се започват преди това. Някой ме въвежда вече от DVD-вия свят в какаовата церемония, без аз да знам. И сега ти като ми казваш, започвам да осъзнавам. Да, нещата са много, много подредени. Просто това е такава красота, като почнеш да виждаш, нали, как всъщност всяко нещо си има своето място и ако ни се струва, че е хаос, ние просто не виждаме по-големия ред. И това е. Твърде малка ни е перспективата все още. Да, много, много духовни учения казват, че това, което изглежда нали, като хаос, е всъщност неразбиране на порядъка, тъй като в живота всичко е взаимно свързано и в синхронизъм, всичко е една оркестрация и винаги има порядък. Просто зависи от гледната точка дали човек може да се извиси и да види порядъка. Нали, в негативното винаги има смисъл и така нататък, но когато човек се издигне, нали, може да вижда този смисъл и да намира спокойствие, мир, дори когато се случват войни, защото той знае каква е причината и така.
И Много, всъщност е прекрасно, че имаме такива инструменти, като това, което ти правиш. При М. мен съвсем наскоро си дал сметка, че аз всъщност нямам веществено измерение на моята работа. Нали, аз всъщност създавам преживявания. И М. нямам нищо, което е така да си сложа до мен и да кажем, това е което правя, вижте колко е. И Да. защото се усещам аз привлечена визуално от различни неща, пък, нали, да, това просто така нещо интересно, което забелязах наскоро. И то всъщност най-вещественото доказателство е преживяването, защото то е нашата реалност. Така че ако може да създадеш на един човек възможността той да се потопи, нали, в едно дълбоко положително преживяване, както ти се свързва с безусловната любов по време на церемонията, няма по-голямо и по-веществено доказателство от това. И това всъщност след това ти е помогнало да откриеш и самия път, когато ти си видяла вече курса. Ти не си знаела точно какъв ще е курса и какви ще са стъпките, но ти си знаела вече с какво ще те свържи. Ти си Да, била на 100% наясно, че това да. ще свържи с сърцето ти. Това е много Нататък. интересно, че всъщност наистина, ето сега ми хрумва, че ето какаото от първата среща се заяви, нали, като безусловна любов. Гонговете. Първата ми среща с гонговете бяха такива вселени, такива чудеса, че аз нямаше как да не се върна. Различни ченелинги, нали, на които съм попадала, от първия път ме закачат. Нали. Нещата, които и до ден днешен ползвам, не съм имала нужда да се убеждавам, че те са правилни, верни. В момента, в който те влязат в моето полезрение, се заявяват много ясно и конкретно. Това е за теб. То е много важно, много ценно и ще ти помага. И всъщност това са нещата, които във времето се задържаха и при мен. Нали. Започнах аз да работя с гонговете, а сега от края на миналата година, нали, покрай всичките ченелинги, които изслушах в годините, разбира се, в някакъв момент ми дойде и на мене така хрумката да видя какво е това всъщност като преживяване, защото аз обичам да преживявам неща, нали? Да, да. Затова и преживявания създавам. И всъщност от известно време и с това се занимавам. На този етап преди всичко за себе си все още изследвам тази територия. И така. Значи какаото като субстанция, то помага да влезем в определено измерение във вътрешния си свят. Така аз го разбирам, както всяка друга субстанция, то се свързва с природата, понеже ние сме част от природата, ние сме природата, свързвана и с нас самите. А по същия начин, може би и музиката. Можеш ли да разкажеш повече за гонговете, защото те са много мощен инструмент. И другото нещо, което бих те попитал е дали използваш в някои от церемониите, дали сте използвали също и барабани, защото знам, че барабана също е шамански инструмент и имам информация от Башар, че в Атлантида знам, че са използвали такива инструменти, които са били изсякани в златно сечение, самите барабани. И когато в Атлантида са искали да научат младите на определен тип информация, те са им разказвали история, тъй като историята е най-лесният начин да се сподели информация. Тя остава и като аналогия в нашето съзнание, но това, което те са правили, те са използвали барабани с златно сечение ритъма, с който те са ги използвали, е бил много близък до този на сърцето, някъде около 70 пъти в минута. И това е позволявало тази информация и тези истории, които те са им разказвали, буквално да влиза на много дълбоко ниво и те да я запомнят на много дълбоко ниво. Те буквално са преживявали информацията и историята и са създавали по този начин с барабаните преживяване в самите ученици, в което те вече са усвоявали на съвсем друго ниво, не на интелектуално ниво, а както ти каза с какаото, те са имали преживяване, дълбоко преживяване, съвсем различно разбиране. И затова искам да те попитам за барабаните, за гонговете, за музиката, как се използва. Интересно. Ами всъщност в шаманизма един от основните инструменти за постигане на изменено състояние на съзнанието, ние там в тая парадигма говорим за изменено състояние на съзнанието, не за различните му измерения и така нататък, но за постигане на изменено състояние на съзнанието почти всички народи използват някакъв звук. Най-често барабани. Различни форми на барабани по целия свят. Те се използват дори от някои народи по време на война, за да създадат чувството на сила, нали? Разбира се. Барабана може да бъде използван за какво ли не, в зависимост от това какъв ритъм нали, задаваш, каква е ситуацията, нали, какво е намерението, с което влизаш. Казват, че тъпана е коня на шамана.
М. И за едно шаманско пътуване имаме нужда от ясна цел, мястото, където искаме да отидем, и нашия кон, който да ни заведе до там. М. И в случая, нали, казват, тъпана е коня на шамана, но всъщност, нали, откриваме, че всякакъв звук може да ни отведе там. Просто това е средство, което наистина, точно заради това, че директно ни свързва с сърцето и ни вкоренява в земята. Точно както ти каза, такова е усещането, нали, когато работим с тъпан. Много бързо се случва това разширяване, това изменяне на състоянието на съзнанието и потапяне в тия светове по начин, по който ние действително може да го изживеем, като че сме там, защото на някакво ниво ние сме там. Нали? Да. Между световете, време, пространство се размиват и ние действително преживелиш, но може да усетим това, което сме видяли. Тоест, то не е само визуализация. В пътуването си ние ще помирисваме, ще чувстваме някакви неща, ще настръхваме, ще ни боли, може би тук-там, ще чуваме, ще усещаме вятър в косите и всякакви такива неща. И накрая ще имаме наистина нещо изживяно, а не просто картинки, нали, филмче, което сме изгледали. И се връщаме, понякога се връщаме без ясен спомен какво сме преживели и вървейки през света, нали, в дните си или в седмиците, понякога и в годините, ни се връщат моменти, които сме забравили от онова пътуване, които в този момент се наместват. Нали? Разархивира се информацията. Точно Разархивира така. се информацията. Тя е депозирана и се разархивира, когато и е времето. Много И, интересно. и Много. така. С гонговете също откривам, че много, много интензивни пътувания се получават. Можем да отидем къде ли не с тях. Те са просто много мощен кон. Много мощен. А каква е разликата? Каква е разликата горе-долу между едното и другото? Има ли, или то по принцип, те по принцип имат една и съща цел, нали, да направят изменено състояние на съзнанието и да наприведат от материалния свят в духовния, в невидимия свят, но просто са с друг архетип. Нали? Барабана е по-солиден, по-бавен, по-мощен, гонга е по-пространствен, по-космически инструмент, ако мога Значи, така да нареча. да, докато тъпана задава ритъм и в Мгм. този ритъм ти имаш цел и се придвижваш на някъде и изпълняваш, да речем, не образно казано, някакви задачи, Мгм. след което се връщаш. И ритъмът ти помага да го направиш, да се върнеш обратно, да си усетиш тялото и така нататък. Гонга може да ти даде най-различни преживявания. Нали, пак тръгваме от намерението, но да речем ти гонга може да го усетиш точно как той оплътнява цялото пространство. И в Мгм. това оплътнено пространство ти можеш да имаш дори чисто физическо преживяване. Ти всъщност да чувстваш тялото, да усещаш вълните на звука, как преминават през него, да чувстваш студ или топлина, или болка, или гъдел, или други неща. Може да направиш спонтанно шаманско пътуване, да общуваш с духове, да се движиш напред-назад във времето. Можеш да имаш медитативно преживяване, да ти дойдат спомени, да ти дойдат спонтанни решения и така нататък. Тоест гонга наистина създава пространство, в което може да преживееш точно това, което е най-добро за теб в този момент. Сега, колкото и да изглежда абстрактно това, за мен се е доказало. Аз вече доста години работя с хора, нали? И от обратната връзка, която получавам, с яснота, с чисто сърце, мога да кажа, получаваме точно това, което е най-добро за нас в този момент. И, Те отварят, може би, врата към невидимия свят, към душата ни, към същността ни. И ние просто влизаме, както казваш, какаото просто казва, ако искаш, ето тук има една врата, ако искаш влез. Тоест, да. вече с музиката там няма, искам, не искам, там вече си потопен с единия крак си вече вътре в другото измерение, защото тя е чисто физически и самата вибрационна чистотата настройва вече веднага. Много мощно става, много интересно. А каква е разликата? Искам да попитам, например, ако имаме сега една стая с 15 участника и с един или два гонга, имаме физически инструмент и ако слушаме с слушалки, да речем запис от гонгове и така нататък, има ли някаква разлика в това преживяването? Интересно е като въпрос. Значи, когато слушаме гонга само на слушалки, Мгм. губим част от физическото преживяване. Т.е. чисто физиологично, нали, това, че преминават тия вълни през нас, нали, вибрационните от гонга.
Нали, защото ти ако си пред него, ти ги усещаш. Мгм. Може да ги почувстваш. Ако си сложиш ръката точно пред гонга, ще усетиш гъделно на пода, ако я сложиш, ще усетиш вибрацията. Мгм. Нали? И това всичко преминава през тебе и то се чувства много ясно. Едновременно с това имам доста вече сведения, понеже имам няколко лайв стрима качени. Т.е. аз ги стримвах, нали, във времето, в което ги стримвах миналата година. Имах хора, които идват на живо при мен и слушат стримовете и казваха, че като интензитет на преживяването, като дълбочина, като възможност наистина да се разгърне съзнанието, са сравними Мгм. на живо и онлайн. Мисля си, но М. това не ми е потвърдено, че все пак тая обратна връзка ми е от хора, които познават моите гонгове и мен М. като практикуващ на живо. И Точно затова това щях да правя кажа. такава добра връзка. Точно и Не аз щях мога да да кажа. кажа със сигурност, че това Да. важи винаги и за всеки, но Мгм. знам, че за хората, които са се срещали с моите гонгове, записите вършат прекрасна работа. Да, те просто музиката вече записа им напомня за това истинско преживяване, което те са имали физически със самия гонг. Защото те вече са го изпитвали цялото това нещо физически, както кажеш, с цялото тяло, тъй като музиката, нали, вълна, която пътува, която е под налягане, когато гонга удари, ти цялото тяло усещаш, не е просто само с слушалките в ушите, просто цялото Да. тяло, всички клетки физически започват да вибрират по един или друг начин, но когато те вече са имали преживяване с теб на живо и после слушат записа, той им напомня да влезнат в тази вибрация. Според мен. И това важи за според мен, разбира се, това важи за всички инструменти, с които се срещаме в живота си. Нали? Като казвам инструменти, наистина в най-широк смисъл. Дали ще бъдат музикални инструменти, нечий конкретен глас, растение на силата или някакъв друг тип изживяване. В момента, в който един път сме се докоснали с него, ние вече имаме кодирано разбиране за него. И ако сме достатъчно чувствителни, ние можем да го извикаме и вече и без субстанцията, и Мгм. без директния носител и така нататък. Можем. Значи, това е точно което казва Башар, нали, за тези растения, за хайаласка и за канабиса и така нататък, е, че те могат да бъдат използвани само в определени ситуации, за да създадат това преживяване, но после човек вече може с спомените, с въображението си и с намерението да влезне в тази вибрация, без да ги използва, за да не създава, нали, такива зависимости от тях и така нататък. Точно така. И имам хора, които са идвали при мен и без да сме говорили за това по-рано, въобще да говорим за шаманизъм, не, защото аз по време на гонг сесиите не говоря за шаманската работа, но в последствие след пътуването човек ми сподели, че е бил в пространства, в които тези растения на силата, вече психоделичните, са го изпращали. И моето разбиране тогава беше, след като поговорихме, нали, че това са пътеки, които той вече познава. Той е минал веднъж преведен от растението и сега гонга просто му отваря вратата към същото това пространство. По по-различен начин, но същата дълбочина, сходни места и той може да продължи да навлиза още и още навътре. Наистина всяко нещо, което взимаме отново и отново, без да се замислим как всъщност това е преживяване, в което имаме да израстваме, т.е. ето както ние сега казахме, изживявам го веднъж, за да мога да стъпя на него и да живея, да го въведа в живота си, в ежедневието си. Нали, ние много често се улисваме и се връщаме отново и отново. Ето да кажем, аз на гонговете имам прекрасни преживявания, ще хода на гонгове всяка седмица, ама даже и по 2 пъти, но извън това няма да се опитвам да си доставя това преживяване по друг начин. И гонга се превръща в патерица и рано или късно спира да работи. Много интересно това, което казваш, много мощно, много интересно, тъй като точно както кажеш, може едно нещо да се превърне в патерица и да блокира един вид въображението, да изследваме нови преживявания, да изследваме нови начини, нови инструменти. А може ли да кажем, примерно, че тук в тези, примерно, групови медитации, които правим, тъй като ние използваме музика, ние един вид използваме част от това шаманско изкуство, тъй като ние използваме музиката да създадем преживявания, да пътуваме навътре в себе си. Така че Точно ние един вид сме шамани всички тук в момента днеска. практикуващи шаманизъм, да. Да, да. Да. Ами да, ние всъщност тук работим с изменено състояние на съзнанието, използваме звук, за да го постигнем и имаме цел, отправна точка, нали, нещо, от което тръгваме. Това е изпращане на любов и на благодарност, нали, с което започваме в началото. И това е абсолютно същата постановка, на която аз си базирам гонг сесиите, звуковите сесии. Аз тя ги въвеждам винаги в началото, просто потапям хората в една 2-3 минутна релаксация, и след това въвеждам точно това състояние на отпускане в сърцето и отваряне за преживяването, през свързването с звука.
и звука да ни води, и звука да ни носи. Ние просто да следваме и да чувстваме всичко това, което се случва. Сега това, разбира се, обикновено в моите сесии. Понякога те са различни. Всичко А, си идва както той, да никога не знаеш какво да очакваш, като седнем в практика, но да. Това е също интересното на шаманизма, че той ти позволява наистина да усетиш какво има нужда да бъде казано в този момент. Какво има нужда да бъде направено в едно пространство. Как има нужда това пространство да бъде подкрепено, кога да си замълчиш и така нататък. И да оставиш звука да работи, да си върши своята магия. Значи аз имам супер много въпроси, съм супер любопитен и мога да питам много дълго време, но ще искам да дам възможността и на другите участници, ако някой иска да зададе въпрос. Преди това обаче искам да попитам още нещо за тези стаи за релакс, как точно те действат. Аз разбрах, че ти организираш веднъж в седмицата, мисля, че нещо като стая за релакс, в която примерно хората могат да се потопат, да релаксират. Може да ни кажеш повече за това, как точно те каква платформа, как могат те хората да го намерят това нещо, каква е целта и така нататък. Да Да, споделиш. стаята за релакс е виртуална стая, подобна на тази. Практиката представлява най-общ смисъл водена релаксация. Аз водя през цялото време, отпускаме цялото тяло, хубаво го потапяме. Това е там като инструмент, всъщност аз си ползвам гласа. Нали, за мен гласа също е инструмент. Да, абсолютно. Да, и чрез гласа и думите всъщност използвам, за да потопя или поне да дам възможност на хората, които са включили, да се потопят в максимално дълбока релаксация, колкото е възможно в този момент. И след това поставям така, оставям пространство за кратка медитация, която всъщност в тези ежеседмичните сесии съм си избрала за фокус просто присъствие. Да си позволим просто да бъдем, да почувстваме чистото си присъствие. За мен това е едно от най-лечебните неща, най-лечебните инструменти, които можем да си дадем на себе си. Имам цяла практика на запис в YouTube е качена, която е фокусирана изцяло върху лечебната сила на присъствието, водена практика. И просто идеята е наистина да се отпуснем и да си бъдем себе си и да усетим какво ни дава това. Да позволим на всички съпротиви срещу това да паднат, защото имаме много обикновено. Да, да. И просто да си постоим в собственото си присъствие в подкрепеща среда. Това е В... чудесно. А могат ли хората да открият в линка, който сподели Да. тази стая за релаксация? В менюто има раздел събития и там ги пускам. Следващото е пуснато за едния четвъртък. Кога се случват те? В четвъртък? Четвъртък от 7. От 7 часа. Значи аз сигурно с другия четвъртък ще присъствам, защото ми е много, много интересно да изследвам. Това, което бих искал да спомена тук във връзка с това, което каза за релаксацията, за отпускането, е, че една от нашите способности е да релаксираме е тогава, когато си вкараме осъзнатостта или съзнанието, фокуса вътре в тялото. Затова и в много традиции те казват, че ако човек иска да се научи да медитира, никой от нас не може да медитира. Медитацията се случва нещо като спонтанен процес след определена фокус, когато се фокусираме. Има традиции, които насочват фокуса вътре в тялото, в дишането, нали, в вътрешната част. Има други традиции, които насочват фокуса в различни предмети, различни там може да е в камък, може да е в дърво, което е извън, но в двата процеса фокуса, интензивния фокус, когато се случи, човек спонтанно влиза в медитация. И това, което исках да споделя във връзка с това, което ти каза, е, че когато фокуса го вкараме вътре и се фокусираме, тъй като енергията следва фокуса, ние енергизираме тялото, в същото време го отпускаме и когато се отпуснем, наистина релаксираме. Ако имаме някъде някакви блокажи, някъде енергия, която е свита, тя се отпуска и така цялата енергия, която е в тялото, вече може да се движи без да има никакви препятствия и енергията в тялото при самото отпускане вече позволяваме на тази енергия да се движи по-бързо и там вече пътувайки, нали, с по-бърза скорост, отива до различни части на тялото, снабдява определени органи или определени тъкани или клетки с повече енергия, това, което имат нужда. Така че дори самия процес на релаксация и на отпускане може да бъде изключително енергизиращ и ободряващ, заздравяващ ефект, лечебен процес, който аз съм го използвал лично в моя живот, съм
претърпял уникални чудеса, между другото с шаманска музика. Имал съм неща, които съм бил прено болен. Имах една кашлица, която беше много суха и не можех да спа дори от нея, никой. И горе-долу за около един час, слушайки определена музика, шаманска, просто си стоях вътре в тялото, без да разбирам какво се случва. И точно след един час никога повече нямах кашлица. А какво ли не опитвах преди това? Борих се сигурно цяло 2-3 седмици с нея. И за един час всичко се изчисти буквално. Така че това е много мощен процес и аз с удоволствие бих се потопил другия четвъртък, просто да релаксирам и да сме винаги, нали, правим неща, винаги сме фокусирани в нещо. И последно искам да те попитам, наистина имам толкова много въпроси, си позволя още един преди някой от другите участници да те питат нещо. Може ли да ни разкажеш за цветята, за растенията, за извлиците, които се извличат от тях? Споменахме за какаото, за музиката, но как цветята, цвета, вибрацията, архетипа на цветето, как тя се използва в шаманизма? По принцип няма правила за това как се използва вибрацията на цветята. Начина, по който цветните есенции стигнаха до мен, са през есенциите на доктор Бах. Моя приятелка ми сподели лекове, те свършиха чудеса в един мой много интензивен процес. След това изкарах курса, нали, курс за обучение едногодишен, и след този курс отидох на пореден семинар. И тая година бяхме в планината. Една от задачите, които ни дадоха, беше да се свържем с растения. Имахме конкретна задача да изпълним. И както казах, това е практично учение. Там всичко се прави. Отиваш с задача и свършваш някакви неща, след което се връщаш да разкажеш. Светото, което мен повика, освен всичко, което то ми сподели за себе си и това, което прави, то ми каза директно как да приготвя есенция от него, стъпка по стъпка. После установих, че това са точните стъпки, които доктор Бах е използвал. Аз предполагам, че съм ги виждала и преди, но то просто, нали, аз ги научих реално от цветето. Така, това е моето преживяване. Да. Каза ми как да го направя. Това беше на слънцестоенето лятното. Беше изключително прекрасен процес, нали, да отида, да стана сутринта за изгрева, да газя през русата, да намеря цветето и да го оставя после точно на самото слънце, нали, сутринта на слънцестоенето да го зареди. Но всъщност как става? Нали, в шаманизма работим с духа на растението. Да го помолиш. Да предаде енергията си или както там искаш да си го формулираш. Тази лечебна енергия, която то носи, първо да ти я разкрие, да ти я покаже и след това да я предаде в водата. Ти го слагаш в вода, на слънце и чрез слънцето, нали, химичният процес се получава чрез нагряването, т.е. нали, източник на топлина, в случая слънцето и водата, където във водата се пренася тая енергия и след това на хомеопатичен принцип се разрежда. В смисъл не на хомеопатичен като наука, имам предвид, че наистина чисто енергийно съвсем мънички дозички се използват, за да приемаме ние от тая вибрация, тъй като когато не сме свикнали да работим директно с духа и да вземем вибрацията от него, ние имаме нужда от физическия носител в някакъв смисъл. Ние имаме нужда от тия капчици, които да сложим в устата си, за да почувстваме, че нещо сме приели. Тоест да направим един permission slip за ума, едно такова заобикаляне на ума, в което да го подлъжим, че ето аз приемам тук сега някакво вещество и съответно да наистина да си позволим да почувстваме ефектите. Интересното е с цветята, които аз приготвих във времето. Те за сега са 3. 1/4 ми е разкрито, но още не съм го намерила, за да направя от него есенция. Обратната връзка, която получавам от хората, е, че те наистина могат да почувстват как това цвете разцъпва в тях енергийно. Разцъпва в смисъла не на цвята, наистина енергията му се разгръща. И действително работи на магия. Тоест, върши си работата. Нали? За мен това е изключително, защото то просто изисква да се довериш. Да го позволиш, няма нужда да правиш нещо. Точно така. Позволяваш го и то работи. Няма нужда да медитираш с него. Ако медитираш, би било прекрасно. Ако не медитираш, би било прекрасно. И така нататък. Тоест, какъвто и подход да избереш, цветето работи и за всичко, за което ти си готов то да ти помогне, то помага.
Но ти каза, че трябва да поискаме разрешение. Също съм срещал такива практики, когато се работи с кристали. Осъзнато да поискаш разрешение от кристала, дали можеш да го използваш за тази цел, както ти казваш за цветето. Това не е просто да вземеш цвете, понеже ти си мислиш, че си по-умен, нали, и да почнеш да го използваш по начин, по който ти смяташ, че е най-редно. А ти искаш разрешение от цветето, значи ти осъществяваш контакт с това цвете на определено ниво, на определено дълбоко ниво, за да се случи магията, както казваш ти. Да. Ами във времето моето искане на разрешение, защото аз минах през такъв процес, нали, в който докосвайки се до някакво растение, аз всъщност първо ще поискам разрешение да се докосна до него, да почерпя даровете му и така нататък. Нали? Но във времето това се развива в практика на благодарност, на разбирането, че ако аз изобщо мога да се докосна до това растение или съм попаднала в тая гора или на тая поляна, аз Мгм. имам разрешението за това. И всъщност аз влизам с благодарност. И това, което изразявам, влизайки, е моята благодарност към него. Да се преклоня вътрешно дори, нали, дори да няма физическо изражение, с уважение към това, че нали, съм допусната до този дух, да се докосна до него, да му благодаря за даровете, които ми дава, независимо дали ги разбирам какви са или не, просто предварително да вляза с благодарността и оттам да оставя да ми се разкриват както е най-добре за Просто тях. благодарността, любовта отварят врати в невидимия свят, с който свързват. Плеядианците също говорят за това. Те казват, че нашата планета е нещо като много мощна библиотека, в която има много генетичен материал, растения, животни, всяко едно нещо има информация в него съхранена. И когато един ден ние сме способни да отворим сърцата си, да влезем дълбоко вътре в сърцата си, да изпитаме любов и благодарност, ние вече можем да имаме достъп до тази библиотека, защото единственият начин, по който може да се свържим с нещо друго, външния свят е през сърцето. И както ти казваш, нали, благодарността ми помага да се свържа. Едно от нещата, което лично аз искам да правим тези медитации, да се свържим повече с сърцата, да можем да имаме достъп като ключ за много други измерения, да се свържим с растения, да се свържим с кристали, с животните, с нас самите. Ако искаш, защото всеки един от нас е едно свете, ако искаш така нали, да го кажеш, всеки си има неговата сила. И това е другото нещо, което ми изплува така, като докато ти говориш, е, че Баба Ванга също е говорила с цветята и тя казва, че е питала, не питала, тя е получавала рецепти от цветята. Те си казвали определени рецепти по начина, по който да бъдат използвани и ми напомни за това, което ти каза. Можеш ли да ни кажеш кои са тези три цветя, с които ти беше така привлякана, беше си работила? Първото това, за което разказах, нали, на слънцестоенето, което ми даде рецептата за приготвяне, е лютичето. То е едно малко жълтичко цветенце, което събира слънчевата светлина, за да я споделя с търсещите. Точно. М. Тези, които търсят светлината. И всъщност тези, които я търсят, намирайки него, могат да се свържат с нея и вече във високото проявление да бъдат светлината си. Да се превърнем в собствената си светлина по пътя на живота. Тоест, то запалва искрата Това един са вид. думите на цветето, нали? Така ми се даде. Но да, дава ни, когато сме изгубили искрата, ни дава възможността да се свържем отново с нея. Ниското проявление на тая енергия, защото всяка една енергия, да речем, да бъда собствената си светлина по пътя на живота, ако това е високата точка на тая ос, ниската и точка е пълната депресия. Мгм. Та всъщност това е да почнеш да вкусваш живота отново в някакъв смисъл. Може би да, може би има връзка с надеждата, но до сега не съм го формулирала по този начин. Нали, просто ми е, да, все още не мога да усетя формулировката. Може би, поне аз така, както аз го усещам, може би надежда, която запалва, надеждата, нали, идва по-плавно, която запалва и отива вече към радостта от живота, към доверието, към радостта. Но Но предполагам, че за всеки може да бъде различен пътя, да, това да достигнеш до светлината си. И затова аз не успявам в момента да кажа да, надеждата е, защото да, всъщност може да не е само надеждата. За да. някой може да е това, за друг може да е друго. Опасна работа Това, сте шаманите. Не искате да. да конкретизирате нещата, за О, да оставите пространство. думите са много важни за мен. Едно от упражненията, които в един курс правих преди време, което беше изключително ценно за мене,
накараха ни да работим с енергията на думите, да чувстваме, да казваме определена дума и да стоим с усещането от нея. И всъщност аз винаги съм била много специфична в изказа си, но това ме накара първо да разбирам защо толкова си подбирам думите и второ да го правя съзнателно. Да го правя с яснота какво се случва и наистина да ги вкусвам думите и да кажа не, това не е точната дума в момента. Или пък ето тази е. Нали? Защото самата дума има вибрация. Начина по който формулираме изказването си може да лекува, може да уязви. Знаем го всички това. Изпитвали сме го на гърба си и сме го правили ние. Така че много ми е важно нали, нали, какви са думите. И да, през шаманската перспектива това са чисто енергийни форми. Ти каза, че е тъпа на икония на шамана, тогава думите би трябвало могат да са ракетата, т.е. в смисъл може да пътуваш с както тъпана създава ритъм, както той създава вибрация и преживяване, така и с думите, нали, с звука. Можем да правим абсолютно също, да съграждаме или да разваляме, зависи как се използват. Лютичето, значи лютичето е едното, а другите две кои са? Розата е следващото, нашата си роза Дамасцена. При нея се свързваме с пътя на красотата. Красотата в смисъла не само на физическата, красотата, която започва отвътре. Виждам красота, творя красота, търся красотата навсякъде около себе си и я създавам и аз съм красотата, нали, вече в градацията. Нали, и тя има и друг аспект. Също там работим и с личните граници също така. Личните граници, които поставяме с мекота, с присъствие, с категоричност едновременно. Говорим за бодличките, които тя има. Да речем, че това може да е физически измерител, да, но това, което дойде при мен е наистина това са границите, които поставяме с любов. Любов към себе си и любов към другия. И тук цитирам по памет, че всъщност границите ни могат да бъдат място за свързване. И това е нещо, на което не ни учат. Нали? Розата помага в това отношение. Най-новото цвете, което всъщност мисля, че той е най-първото, което приготвих, но всъщност не бях работила с него дълго време, цяла година, до тая година. И това е сакурата, японската вишна. Любимото ми цвете. Това цвете е невероятна магия. Аз имам усещането, че ако ние овладеем, ако всеки един от нас успее да се свържи с тая енергия, мир и хармония просто ще бъде. Сакурата е правото да бъдеш. Правото да си бъдеш. Да си дадеш правото наистина да те има, да съществуваш такъв какъвто си и такъв какъвто не си. Да няма нужда да заработваш нещо, правото си най-вече нали, на съществуване, да няма нужда да го доказваш. Съвършенство. Да приемеш несъвършенствата си, по този начин да изразиш съвършенството си. Точно така. Съвършенството на всичко, което е събрано в един цвят. Точно преди 2 дена си поръчах етерично масло от... Истина ли? Да. Знаете, виж, какаото, сега за сакура говорим, че... Те си текат темите в пространството и просто в момента, в който сме го говорили този разговор, е нормално да почнат да излизат. И другото нещо, което беше заедно с това, което поръчах е жужоба, обаче още не знам защо, просто интуиция. По интуиция сигурно ще разберем каква е силата. Да. И ми предстои да направя още една. Аз имам чувство, че те градират през моя личен път, нали? Така както са ми потребни на мен, защото сакурата също ме преведе през интересен период така, от живота ми. Но всъщност следващото е портокаловия цвят. И там сме в радостта от живота. Там вече е радост. Нали? Когато сме си дали правото да бъдем, просто да го живеем този живот. Много мощно. Това е нещо, сега което казваш и направо тук, понеже аз живея в Кипър от 17 години, тук има много портокалови дървчета и по някой път, когато почнат да цъфтат и минаваш нали, през определено място и това те залива такава хармония, такъв мир те залива, че не искаш да продължаваш да вървиш, спираш и не можеш да продължиш да вървиш. Толкова е красиво. И другото нещо, което много ми напомня и свързва с портокаловия цвят, това е жасмина.
те имат М. много сходен аромат, много сходна енергия, жасмина и портокаловия цвят, много нежно. И с- според мен имат много голяма връзка двете, портокаловия цвят и жасмина, но това, което каза сега, наистина уникално е. И в Испания също ми се е случвало. Минавах през определени улици, не знаех какъв е този аромат и просто блъскаше така от някоя къща и не можех да продължа. Викам на жена ми, тогава не бяхме още женени. Викам, тук има нещо, което много ми харесва, не знам какво е, някакви То бели просто те цветчета. спира и те обгръща Да, в този аромат и ти чувстваш да. наслада. Точно. Мгм, Точно. мгм. И това е. И просто докато стоиш ти в неговото пространство, то ти въздейства. И в някакъв смисъл те лекува, нали? Ако може да използваме лечение за това, да си даваме тия мънички паузички на свързване с света Мгм. тук, през сърцето. Нали? Това си е лечение. Абсолютно, абсолютно. Имам толкова още много въпроси. Искам да попитам дали някои от другите хора, които присъстват тук, дали имате въпроси към Ани. Изключително интересен ми е на мен този разговор. Деси? Да, здравейте. Никак Здрасти. да се занимая. Много беше интересно. Само, че аз искам да попитам нещо повече. Може би аз някак си не разбрах. Как точно работи шаманизма? В какъв смисъл, какво място заема като метод, като начин на живот или като някаква практика? Някак си така, още малко да ми го обобщите на мен, някак си не можах да го сформулирам. Как може, нали, да се ползва и какво място да му отделиш. Да, някак си това Мгм. да попитам. Добре. Благодаря за въпроса. Да, шаманизма, това на което ни учи, е да се свързваме с невидимото по специфичен начин, т.е. като ни дава точен метод как да го правим. Метода е шаманското пътуване. Сега няма да изпадам в подробности, нали, но всъщност чрез шаманското пътуване ние навлизаме в определени светове, в определени измерения на реалността. Там общуваме с духове. Духове, които могат да бъдат същности, които са ни помощници, духове, които могат да бъдат наши лични учители, животни на силата и така нататък, които да ни подкрепят или директно да ни дадат определена информация, да свършим определена работа, да ни обяснят нещо, което се случва, да ни научат на нещо и така нататък. И чрез общуването си с тия същности, отново и отново, ние се учим. И всъщност на обучението към фундацията всъщност не ни обучават на нищо. Дава ни се теоретична, нали, в началото една теоретична постановка и оттам нататък всичко е практика. Те са конструирани са така обученията, че практиките да преливат една в друга по естествен ред. Нали? И ти се подават задачи и ти отиваш и изследваш сам. И се връщаме и 40 човека, 60 човека, връщаме информация обратно, нали? Споделяме и се учим взаимно по този начин. Тоест, нали, това не е учене, няма книги, няма учебници и няма оценки, няма сертификати. Каквото си вземеш, всичко е за теб. Каквото искаш да споделиш, всичко е за споделяне. А ти каза, Ани, че има фундация. Може ли да споделиш някакъв линк за тези хора, които искат също като тебе и са привлечени от това, от този експириенс, от това учение към фундацията? Да. Българска фундация е за първи път или Не не? е българска. Фундацията е Фундацията за изследване на шаманизма в Европа. Не съм сигурна кога отново има обучение, но на сайта има календар. Въвеждащото обучение се води от българи. В годините се събираме все по-голяма група, трупаме практика и имаме си сбирки всеки месец, всички, които са се обучили, т.е. могат да се включат. И всъщност на тия сбирки това, което правим е не да пътуваме за себе си, не да работим за себе си, на тях се събираме за да работим за други. Това са лечебни кръгове, в които предварително, нали, те се обявяват кога са и хората могат да си дадат заявка за лечение, нали, на казус, който имат нужда да бъде погледнат и така нататък. Обръщат се към кръга и съответно кръга работи за един конкретен човек в този момент, след това следващия и така нататък. И всъщност ето тук е практичното, защото когато ти дойдеш с заявка, нали, с някакъв конкретен казус,
аз правя едно шаманско пътуване и търся помощ от моите водачи, какво точно за теб точно в този момент трябва да се направи. Мога да се върна с конкретно лечение, което да извърша на място. Мога да се върна с конкретни стъпки, които ти трябва да изпълняваш в живота си. Мога да се върна с чисто визуална информация, т.е. да ти разкажа какво съм пътувала, защото аз не съм го разбрала. Моето тълкование не е важно. Ако не ми е дадена директна информация, аз ще ти разкажа символите, които съм получила и те са значими за теб. Нали, обикновено имат много голямо значение. Нали, в смисъл, чува се веднага. Аз почвам да разказвам и човека вече знае за какво говоря. Просто защото в шаманизма всъщност тия пътувания са много символни. И те са значими за човека, който пита. Ако на мен ми се даде като символ ябълка и аз свързвам ябълката с изобилието, нали, тя за това ми се дава на мен, защото всъщност посланието е изобилие в случая. Нали, ако аз разкажа моето пътуване на някой друг и му кажа, даде ми се ябълка, обаче не съм много сигурна какво значи. Според тебе какъв символ е ябълката и той ми даде неговото си тълкование и просто можем тотално да се изгубим. Всъщност единствено има значение какво значи за питащия. Като сънищата, както сънищата. Точно така, да. Аз със сънища не съм работила, така че не знам там символиката каква е, но моето разбиране въобще за Вселената е, че информацията, която идва към нас, е значима най-вече за нас. Да, има вселенски закони, да, има определени постановки, но ако говориме на битово ниво, е така, движейки се в ежедневието, символите, които получаваме тук и там, синхроничностите, които виждаме, те са точно такива, които да проговорят на мен в този момент. Значи няма смисъл, нали? Аз нямам теоретичната подготовка да разчита всички символи на Земята. Да. И така. Та, всъщност как това нещо се вписва, да отговори на този въпрос на Деси? Как това нещо се вписва в ежедневието ни? Ами като всеки път, когато имаме някакъв казус, можем просто да си направим едно шаманско пътуване и да попитаме. Да опишем ситуацията, да потърсим помощ директно за себе си. Нали, дори да не работим за други хора, от деня, в който сме научили, що е то шаманско пътуване, ние можем да почнем да го правим за себе си. Става изключително бързо и да почнем да получаваме смислени за нас отговори, които са директно приложими в живота ни. И във времето да откриваме как ние тия въпроси почваме, поне нали, аз за себе си мога да кажа, аз започнах още може би първата година беше да усещам това присъствие на моите, примерно тогава животни на силата около мен. Тоест аз да знам, че те са с мен винаги и да мога в кризисна ситуация да поискам помощ веднага, не да се отстраня от ситуацията, да си направя пътуване и така и да се върна в нея, а директно да поискам помощ на момента. И във времето, разбира се, това еволюира, нали, през личното преживяване на всеки. А кои са твоите животни на силата? Не си говорим за животни. Не се споделят, така ли? Ами всъщност не, някои споделят. Аз лично споделям, когато е смислено за човека срещу мене. Говоря нали, за конкретните животни, но по принцип се смята в шаманизма, в много култури, не във всички, разбира се, някои говорят напълно свободно, други казват, нали, че всъщност издавайки животното на силата, ти отдаваш част от силата му, част от енергията му. Сега дали това е така, нали, на практика единствено има значение как е за мен. Да. Така че аз предпочитам да не говоря. Добре. Да не разхищавам тая енергия. Но и, както казах, при мен практиката във времето еволюира и аз в момента работя с друг тип същности. По-скоро, нали, всъщност директно с канал към висшия аз. И практиката с животните на силата е вече когато влизам специфично да върша работа за клиента. Нали, за себе си вече по-малко. Добре, а как може, примерно, да речем сега има човек, който има определен казус или тема в живота и той иска да се възползва от твоята услуга, от твоята способност да се свържиш с сърцето си, да се свържиш с невидимия свят, да се свържиш с неговия висш аз и да канализираш информация, да го обогатиш като перспектива или гледна точка да споделиш с него. Той може да дойде при тебе и вие двамата трябва да направите шаманско пътуване заедно, в който той да има негова опитност, или ти можеш да направиш самостоятелно шаманско пътуване, след това да споделиш с него какво си получила като информация за него самия ли? Може да е едното и другото и други неща. Най-често се случва още в началото на разговора, нали, аз почвам да усещам за какво е отворен човека, какво търси, какво би работило за него.
и съответно да му поставям въпроси, нали, за да подбера точния метод. Няма смисъл предварително, нали, да се настроявам. Аз разполагам с достатъчно инструменти и с достатъчен набор, т.е. не набор вече дори, а с достатъчната гъвкавост на момента да дойде нещо. Нали, тъй като едно от нещата, които правя по време на групови практики е да речем на момента да проведа едно пътуване за, нали, едно шаманско пътуване, което слиза за тая група в този момент. Аз дори след това имам случай, нали, провела съм такова пътуване и после минали са някакви дни или седмица, аз вече не помня какво съм водила. Защото то е било за там и тогава. Чисто практично имам дори такива практики на запис водени, в които те са много специфични пътувания. Примерно имаме казус, в който трябва да изберем на къде да поемем житейски. Насам ли, може би натам. И не знаем, стоим на този кръстопът и навсякъде е мъгла. Имам такъв запис, в който можем да надникнем през шаманската призма, да надникнем напред и да видим как е за нас, ако изберем всеки от тия варианти, и тогава да си направим, нали, малко по-информиран избор. Или пък просто нали, в различно пътуване да надникнем, да изживеем версия на настоящата ни реалност, която е най-добра и най-подходяща за нас в този момент, и да получим ресурси как да си я сътворим. Нали, как да започнем да я живеем. И така нататък. Нали, имам различни записи, те също са на сайта. Нали, някои от тях са безплатни. Има една поредица познавателна за Вселената. Т.е. нали, в нея опознаваме последователно Земята, Слънцето и Луната, и след това в още 4 пътувания 4-те елемента. Това е безплатна поредицата, на сайта е качена, може да се слуша в собствено темпо и там е изцяло водени пътувания през шаманската парадигма, които ни въвеждат в определен свят, в определена среща и ни оставят да си я изследваме, след което си се прибираме обратно. Така че всичките тия неща, независимо дали имаме подготовка шаманска или не, нали, могат да се изпробват, да се види, нали, дали всъщност това е един свят, който работи за нас, една призма, която работи за нас. Без да имаме теоретичната подготовка, просто да влезем, да потопим кръче вътре и да кажем я виж ти, или пък не. Нали? Така. Да изследваме. Много, много интересно. Аз лично, за мен това е много интересно и виждам много връзки между алхимията и между шаманизма. Според мен те са дори едно и също нещо, просто с различни дефиниции, по различен начин дефинирани. Иска ли някой още да попита въпрос? Милена пише в чата, че и въздействат липите, и това е прекрасно. Да. Какво пише? Че липите много приятно и въздействат, когато цъфтят. Да. Наистина да усещаме тия неща и да сме съзнателни за тях е наистина лечебно. То си е за нас. Нали? Там, където нещо ни вика да останем за миг и просто да подишаме, си е магия, която е за нас в този момент лечебна. Аз така малко волно използвам думата магия, но много я обичам. Тя си ми описва наистина, носи ми вибрацията на всичко това невидимото, което невидимия начин, по който Вселената работи и който, нали, мен лично ме изпълва с удивление всеки път. Аз затова го наричам магия. Башар определя, той дефинира думата магия, дефинира като, той казва, един от най-големия шок, който вие ще преживеете на тая планета, е да разберете, че всъщност живота е като една приказка, като една магия и като един сън. И това, което казвате е, че е магия, всъщност е синхронизация. Всъщност е начинът, по който нещата се синхронизират по такъв начин, че те идват на точното място, в точното време и изглежда магическо. Нали, вашето преживяване е толкова синхронизирано, че изглежда магическо. И той казва, магията е един вид синхронизация, която се проявява в вашия живот. А синхронизацията сама по себе си е начинът, по който цялото се изразява в реалност, където има време и пространство, където нещата изглеждат разделени и разпокъсани. Така че цялото или живота изразява себе си чрез синхронизации и това е за нас като преживяване нещо магическо. Това е което той споделя. И най-интересното е, че дори когато разбираме точно как работи тая магия, то може да остане също толкова магично, като преживяване. Тоест дори аз да знам какво точно, кой вселенски закон в момента движи това мое преживяване, нямам никакъв проблем да си остана в преживяването и да му се насладя и просто наистина да го изживея. Така. Да си остане пак магическо. Да. Да си остане. Супер, на мен лично супер много ми харесва срещата и наистина мога да говоря с дни наред за тези идеи
много ми харесва начинът, по който ти обясняваш, ти обясняваш от гледната точка на това, което ти вече си преживяла, а не нещо, на което ти си чела и което си разбрала и което си съгласила. Аз виждам, че всичко това, което казваше, ти вече си го преживяла по много различни начини, на много дълбоко ниво и за мен това е изключително стойностно, защото това е знание, което е преживяно, вече е мъдрост, която ти споделяш с нас и за мен това е много, много, много ценно. И това, което и също искам да те питам е, понеже ти си запозната с ученията на Башар до голяма степен, а той говори за 5-те левела на мастери, на английски The Five Levels of Mastery, и първият от тях, първият левел е криптик. Той се казва криптик. Това е нашата способност да се свързваме с природата, да се заземяваме, така да се каже, да пускаме корени в природата. И това е първия левел, първото ниво на майсторство, което е необходимо, за да може човек да скача нагоре в другите нива. Той все още не е споделял информация за второто, третото, четвъртото и петото ниво, как точно да бъдат практически приложени, тъй като казва, че все още информацията, която е споделил за първото ниво, ние не сме я приложили достатъчно дълбоко, колективно. И когато освоим, тогава ще ни даде информация за другите нива. Но това е криптик, нали? Това ниво за криптика е това, което каза за шаманизма, да се свържи с природата, с корените, с себе си, с земята. И всъщност това заземяване и свързване с себе си ти позволява вече да изследваш паралелни реалности, да си shapeshifter, другите нива, рейв и така нататък. На български сега не ми идват точните думи, но това ниво е много важно, защото то ти позволява вече да се разраснеш нагоре, да се разшириш, да ходиш между измеренията, да пътуваш в невидимия свят. И вече последното ниво, мисля, че е рейв, там вече можеш буквално да материализираш в физическата реалност определени преживявания, които да бъдат вече много наситени, но това вече говорим за много, много напреднало ниво. Запозната ли си с криптик? Практикувала ли си криптик медитацията, която той споделя? Това ми е мисълта. Не съм, но наистина това... Не съм, но наистина това, което чувам е абсолютната база, от която ние без нея няма как да тръгнем. Нали, нататък. Ако нямаме връзка с тялото, ако нямаме връзка с земята, ние не можем да изпълним това, за което сме дошли тук. Така че следващите нива на майсторство всъщност са недостъпни за нас. Това е напълно естествено. И така. Значи следващото, второто ниво е ноктурно, се казва, с което е свързано с multidimensional, с мултиизмерната ти природа, с паралелни реалности. Вече можеш да ходиш в различни паралелни реалности, както ти казваш. Аз мога да отида и ако съм на кръстопът, да имам повече информираност в коя посока в живота, нали, да поема това. Вече ти си мултиизмерен и виждаш във времевите линии какви са вероятностите и ти можеш да избереш къде и в коя е твоята посока най-подходяща за тебе. Така че ти вече според мен си тръгнала пак без може би да знаеш напълно в друго ниво, на друго ниво. И това е много вълнуващо. Може да прочетеш, има информация в групата, просто пишеш Five Levels of Mastery в търсачката на Facebook групата на Башар и ще ти изкочат. Като и всяко друго нещо, ето и ти правиш паралелите между шаманизма и алхимията. Всъщност всичките тия неща са различен подход към едно и също нещо. И затова толкова много се засичат и можем да, колкото повече, нали, ние разширяваме собствените си перспективи, ето, нали, разговаряме за съвсем други подходи към това място и почваме да, нали, разбирайки нашата си, почваме да правим връзките. Нали. И това също си е магия. Нали, да можеш да свържеш неща, които привидно изглеждат различни, но ти знаеш те къде отиват. И оттам вече, да, нали, без да познаваш тази система, ти можеш да живееш тази система. Нямаш нужда от познанията, защото ти си заходил по друг маршрут и си усвоил него. Много интересно, на мен лично много интересно. Аз виждам много пак прилики, много паралели с шаманизма, с алхимията. В алхимията един от основните инструменти, така да се каже на алхимика, това е така наречения вортекс или водовъртеж на български. В шаманизма знам, че също се практикуват определени ритуали, там се танцуват, въртат се в кръгове,
нали, танцува се по определен начин. Също те използват и пера, нали, някои на главите, като украшение, но перата, доколкото знам, те са един вид като инструмент, като антена, който позволяват на шамана да се свържи като прецизно, като антена, която да го настрои към духовния, към невидимия свят. Разбира се, може да се приеме като буквално или като метафора това нещо, но перата символизират тази връзка, това финно настройване на сетивата на шамана към невидимия свят. Ние говорихме за звука, говорихме за гонга, за тъпана, говорихме за цветята, говорихме за доста неща, но може ли да ми споделиш, примерно, за някои от елементите, това, което учите за елементите, за огъня, за водата, за земята, за въздуха, как ги използвате в шаманизма, например, тези 4 елемента? Първо, аз не мога да кажа, че ние учим за тях, по-скоро ги опознаваме. Нали, пак на принципа на свързвам се с този елемент и общувам с него. И в определени моменти този елемент ми разкрива определени неща за себе си като преживяване. Едно много простичко упражнение, което можем да правим, е да си възнамерим да се свържем с елемента вода и да излезем навън на дъжда или пък докато сме под душа в банята, просто да чувстваме този елемент, да му благодарим за това, че е при нас и може би да го оставим да ни учи, докато ни докосва. И във времето може да му задаваме въпроси и така нататък. Просто можем дори директно да попитаме как аз живея принципа на водата в този момент. Как водата, елемента вода бих могла по-дълбоко да се свържа с него, така че да го живея в ежедневието си. Нали? И пак подбирам точно такъв тип формулировки, които не са, как да кажа, твърде специфични, а наистина оставят пространство да се... това, с което се свързваме, да ни се разкрие по най-добрия за нас начин, защото ние не знаем кой е най-добрия за нас начин в този момент. И оставяме нещата отворени. Да, отправяме покана и оставяме отворени да получим това, което в момента този случай елемент, тази стихия, има да ни каже за себе си. Добре. По същия начин с въздуха, нали, с вятъра навън и така нататък. Добре, хайде да поговорим 2 минутки за водата или 5 минутки за водата, защото водата е елемент, който има изключителни качества. Аз искам да споделя примерно някои от качествата като архетип, като енергия, като вибрация, какво носи водата. Например, водата е единственият елемент на нашата планета, който минава от 3 различни състояния. Той може да бъде в твърдо, течно и газообразно състояние, но също така той може да съхранява енергия. Едно от нещата за водата е много интересно, че на нашата планета, откакто съществува, водата си стои по едно и също количество, тя се изпарява, кондензира се, след това нали, връща се обратно в течна форма и по този начин се пречиства. Водата, когато си смени състоянието от едно от тези 3 състояния в друго, тя тогава се пречиства, информацията в нея се изчиства. И водата има свойството и способността да е мека, гъвкава, да минава през всякакви предизвикателства, без да има никаква съпротива и да носи живот. В нея се случват всички биологични, физиологични процеси, синтез и така нататък, виталността на тялото. Така че тя има много, много, много качества, които ние все още не сме разбрали. Мога да говоря много за водата. Може би трябва да отделим специално съвсем отделен епизод за нея. Има surface tension или налягане на повърхността, която е много специфично. Може да създава implosions или да гори навътре, не да избухва, а навътре да гори. И има много интересни неща за водата, които могат да се каже, но най-важното е, че може би тя е носител или медия, как да се каже на български, медия, която принася от едно в друго, вътре се създава в нея живот и тя няма никаква съпротива, т.е. тя прескача абсолютно всички предизвикателства, препятствия, без да се съпротивлява, заобикаля ги отляво, отдясно, отгоре, отдолу, без да има никаква съпротива и може би това е едно от качествата, което тя може да ни научи
в нашия живот, да не се съпротивляваме. Как да сме в потока на живота, той точно това не съпротива. Мгм. Мгм. Така че ти сега си в процес на трансформация и може би е изключително важно да се свържиш с силата на водата и да бъдеш супер гъвкава, защото знам какво е да се преместваш. Това е буквално а, Да голям си процес пипнеш на трансформация. целия живот и да го сложиш, да го Да, посадиш на друго място. да. Да, с водата е много интересно да изследваш във времето как всъщност се проявява тя като елемент в теб, в твоя живот, като в нехармонично състояние и в хармонично състояние. И да речеме, например, едно нехармонично състояние е смразяването. Мгм. Това също е водно състояние. За мен. Това е през моята призма, разбира се. Да. Нали, това е едно от проявленията на дисхармония на вода в мен в този момент. Нали, съответно, аз бих могла, ако пожелая и ако имам, нали, в този момент ресурс за това, разбира се, да потърся връзка с водата и от нея да взема информация, нали, или да помоля за помощ. Как да се поразмразя малко, как да тръгне този поток на живота. Мгм. И, а, и така, вмятам, нали, че на тази поредица шаманската, която споменах по-рано, Мгм. която има качена на моята страница, има я и в YouTube, и в Spotify, Опознай света си. Там в пътуванията с елементите, всеки от елементите го въвеждаме като аз съм този елемент, аз го преживявам. И в Мгм. рамките на половин час, може би са около 30-40 минути някъде с всяко пътуване, в рамките на това време аз всъщност наистина съм този елемент и го изследвам през преживяването си на този елемент в различни негови аспекти. Мгм. И така разбирам как той всъщност функционира за мен. Мгм. И така че в този смисъл, нали, ми е трудно да кажа, нали, какво е, да речем, даден елемент по принцип. Да, има някои общи характеристики, но за всеки от нас той в различни моменти той се изявява по различен начин и това е много ценно да го знаем. И да във времето да наблюдаваме, да изследваме, просто защото това ни помага да сме повече в потока на живота, да сме повече себе си, повече да се разбираме, да имаме повече ресурс да се връщаме към центъра си, към сърцето. Ти каза, аз съм самия елемент, аз преживявам елемента и по същия начин, когато правим тези медитации в петък, ние преживяваме благодарността, преживяваме любовта и така се свързваме, ние ставаме любов, ставаме благодарност, а не просто хора, които преживяват тези емоции, свързваме с тези елементи в този ред на мисли. Така че по същия начин, за да се свържиш с нещо, единственият начин е да резонираш на абсолютно същата вибрация, да станеш това нещо. А, и, и затова е много, много важно това, което ти каза. Аз съм този елемент. Аз даже не съм. В началото ти си някой, който преживява елемента и в процеса ти се превръщаш в самия елемент. И това е едно от качествата на шаманите, за което аз искам да говоря с тебе и а, искам да споделя, че шаманите имат една способност. Те контролират много добре тяхния фокус и тяхното присъствие вътре в тялото си. И според мен, това е моя гледна точка, това им позволява да се свързват с всички елементи, с всички елементали, животни, растения, кристали. И поради тази причина някои от шаманите дори могат да се превърнат и да имат опитност като животно, като орел, примерно, да видят определени неща. А, Тоест, те борават с тяхния фокус и с тяхното намерение, с тяхното въображение по един изключително прецизен начин, който им позволява да се свържат не само с растенията, а с кристалите, с животните, с тях самите. И това наистина им позволява да преживеят животното или кристала или растението и така обменят информация, така събират те информация. Тяхното знание е базирано не на нещо, което те са научили в някоя книга, а на преживяването само по себе си, на енергията, която е кодирана, съхранена, сгъстена информация, която е много трудно да бъде обяснена интелектуално. И точно заради това, както ти каза в началото, в шаманизма всичко е практика, затова те дават определени практики, за да може хората да създават, нали, тяхни преживявания, а не само да учат нещо някъде написано. И това е изключително практично също така, защото когато ние, да речем, си правим някакво познавателно пътуване,
нали, ето да изследвам елемента вода, да проуча как той работи за мен, да се уча да бъда собствената си светлина и така нататък. Тоест, нали, някаква форма на сухи тренировки. Нали, аз лично ги преживявам по този начин. Да, те са много разширяващи и така нататък, но всъщност това, което действително се случва, е, че цялата тая информация потъва все по-дълбоко в мен. Тя се кодира в мен. И в момент, в който дойде кризисна ситуация, в която, нали, обичайно губя ума и дума, да речем, и така нататък, виждам как някакви, всички тия инструменти от само себе си се активират в мене. Активират. Да, няма нужда аз да се сетя. Ето това, както преди малко казах, не че е било чак такава криза, но това да се изправя не е било ментален процес. Аз не съм се чудила какво да направя. Просто в един момент ми хрумна и се случи. Но то хрумването пак не е ментално. То просто се случва. Интуитивно закодирано вътре в тебе, което Точно излиза. така. Моето тяло знае и, нали, моето съзнание може би знае, че когато тялото ми е вертикално подравнено, тия процеси текат по-лесно. Защото съм правила такива пътувания десетки, ако не най-вероятно стотици и стотици пъти във всякакви пози на тялото, на всякакви места, и то вече знае. И няма нужда аз да му се намесвам и да му казвам сега легни така, сега застани иначе. Да. И така. Така че всяко нещо, което повтаряме отново и отново в спокойна среда, в безопасност, то става после дълбоко знание, което може да ни послужи, когато е нужно. Много добре казано. Затова някои хора казват, работи или подготовката е 80% от работата. Тоест ние не можем да примерно да прочетем някоя книга и след това в живота да дойде някаква кризисна ситуация и ние да приложим книгата, а то се иска подготовка, работа с вътрешния свят, както и в момента по време на тези медитации, както и ти в стаите за релаксация. Когато човек работи с вътрешния свят, той се подготвя и вече когато изникне кризисна ситуация, той автоматично знае, той вече е подготвен и знае как да отреагира, как да отиграе, докато ако няма тая вътрешна предварителна работа, подготовка, той просто се стъписва от това, което се случва и неговата реакция е, как да кажа, просто реагира на ситуацията, вместо да ги преработи отвътре, да избере начина, по който да постъпи, той просто неговата реакция е по-първична, ако няма тази подготовка. Това е причината точно да почна да ги водя релаксациите. Преди няколко години започнах по йога студията, сега от известно време и онлайн. И всъщност, защото на времето, когато аз започнах да правя релаксации за себе си, нали, и да се свързвам с усещането за отпускане в определени части от тялото, в един момент установих как аз влизам в разговор с някой, почва да се случва някаква ситуация и хоп, аз усещам, без да го мисля, аз чувствам, че врата ми се наостря, нали, се напряга. И моментално се случва едно разбиране, то пак става от само себе си. Опа, тук тръгва гняв. Аз почвам да ставам нападателна за този човек. И първото нещо, което мога да направя, то е практически рефлекс вече наработено, просто отпускам тялото. И гнева се стопява от само себе си, по-точно става такъв, какъвто аз мога да съдържам, без да съм реактивна на него. Тоест, аз да почувствам гнева си и да си кажа, защо сега преживявам гнява ми, защото да речем, еди какви си мои граници не са нарушени. Защо са нарушени, защото не съм ги заявила, и да ги заявя здравословно, ясно, без да му се хвърля на врата на човека, нали, дори вербално. И така. И всъщност, както е така си релаксираме и ни е приятно, един ден установяваме, че можем просто да почувстваме, че в момента сме напрегнати в определена част от тялото, да я отпуснем и ситуацията около нас да се промени от това. Това, което каза, беше чудесно и начинът, по който го каза, беше също много хубав. Има изследвания, направени вече съвремени, които доказват връзката между емоционалния свят и физическото ни тяло. Даже има много TED Talk, където говорят, нали, казват, че всичко е в двете посоки. Ако, например, вземеш полза, която е определена полза, това създава в тебе определени чувства или емоции. И в същото време, ако имаш определени чувства и емоции, те пък създават, нали, определена полза. Ако не се чувстваш добре, приноси така, или ако се чувстваш добре, си така. И казват, че обратното също, ако вземеш определена полза, примерно ако отидеш някъде на среща, интервю за работа
и вземеш полза за самоувереност, самата полза за самоувереност ти носи чувството за самоувереност и така нагласяш буквално хормоните, тялото ти по съвсем друг начин. И това, което ти каза, че с релаксацията, просто си една обикновена релаксация, но когато имаш ситуация в живота, ти можеш да го използваш по много практичен начин. Дори когато говориш с някой човек непознат или си на важна среща или пък записваш YouTube видео, ти можеш да отпуснеш тялото и това да ти позволи да се изразиш много по-естествено, много по-натурално, много по-приятелски с човека и да имаш съвсем друго ниво на общуване с човека. Така че нещо, което изглежда просто една релаксация, изглежда нещо безобидно, може да доведе до изключително огромни практически резултати. Това, което ти казваш. Според мен това е, може би, едно от най-добрите, как да кажа, начини, по които човек може да се излекува, ако има някакво заболяване, защото всяко заболяване някъде натрупана енергия, някъде е съхранено, някаква информация, някаква енергия. И когато човек се научи да релаксира, не случайно и в йогата, доколкото знам, първата поза е Шивасана. Тя е мъртвата поза, лягаш и просто се отпускаш, все едно си огряло, пълен релакс. Трудните пози в йога. Да. Доста сложно за изпълнение. Да, така че всичко тръгва от там и всичко завършва пак от отпускането, от позволението, от релакса, от пространството. Много интересно. Много интересно. Иска ли някой нещо друго да пита или да сподели? Ани, тя има толкова много интересна информация в нея. Аз мога да продължавам да задам още много въпроси. Аз бих могла малко да го занимая. Всички тези практики, аз защото много също чета и се интересувам, йога курс прекарах, практикувам, медитацията също, независимо, че ми е трудна, виждам, че е много продуктивна и си мисля, че всички тези практики, щом се интересуват толкова много хора, щом колективно така се обръщаме към тях отново и отново, защото те са древни. Така. И си мисля, че трябва да имат някакво място да намерят в съвременния ни живот. И все си мисля, сега малко така, аз не знам, може би претенциозно, че би трябвало тези неща по някакъв начин да се учат в училище. Може би да не е точно в училище, но по някакъв начин да са признати. Младите хора някак се да се обръщат към да са запознати, а не да прекарат някакви кризи или да трябва да слушат някого, който да е по-авторитарен или аз не знам какво, и да им се случат някакви търсения и пътувания лични. Смятам, че трябва да съм... Защо го казвам това? Защото имам големи деца и не мога този интерес не мога така лесно да го предам. Не, че не мога да го предам. Предавам го аз. Виждам, че всеки възприема, когато някой споделя. Но е някак си трудно и не само това, може да не си толкова специалист, не така? Може да не можеш да предложиш или да подскажеш най-удачното. И си мисля, че по някакъв начин трябва това да има някаква по-организирана, по-авторитетна някакси система. Аз погледнах, как мога да го кажа, то не е нито училище, нито институт, може би, защото видях, че имате и ресърч, че тази организация за шаманство в Европа има и ресърч програми, които би трябвало да са на някакво високо ниво, и като академично, изобщо с някакви по-така солидни и основи и резултати. И просто си мисля, че това трябва да е достъпно на всички, за да приключа. То в днешно време вече образованието доста се разми и много хора, които имат желание, които имат така импулс, могат да намерят абсолютно всякакъв вид информация, не само в конвенционално в училище, има много онлайн вече ресурси, курсове и така нататък. Така че тя информацията е достъпна по един или друг начин. Въпросът е наистина самия човек да има импулс, самия човек да резонира с нея
и както Ани е открила, както тя е била привлякана, засмукана от това нещо, което дали тя го е открила или той е открила, нали, никой не знае, но има такава информация и всеки човек, достъпна е за всеки човек, има много безплатна информация, има и много платена информация и всъщност нашата цел тук с Ани и с всички вас е да популяризираме това нещо, да донесем повече яснота, повече перспектива, за да могат хората да разберат, че вътрешния свят е не само нещо, което реално съществува, тъй като много хора дори не знаят, че има такова чудо като вътрешен свят. Не само, че е реално и съществува, но то е и наистина най-важното нещо за нас, тъй като всичко преминава, идва от него, преминава през вътрешния ни свят и се връща пак като experience, като опитност, пак във вътрешния ни свят. Така че това, което правим всъщност е да популяризираме и да представим друга гледна точка на тези неща. И съм изключително благодарен на Ани, че го прави по толкова прецизен начин. Тя борави много, много добре с думите, подрежда думите в много подходящ словоред, така че да бъде обяснено ясно, точно и конкретно. Въпреки че не обичат шаманите конкретиката. В смисъл такъв. Това е в кръга на шегата, разбира се. Ами много би било прекрасно да има подобно обучение в училищата. Нашата система не е озряла за това, но това, което всички ние можем да правим, е да вдъхновяваме хората около себе си, до които имаме достъп, които са в нашата си сфера и малко по малко, разширявайки тази сфера на влияние, да в някакъв момент тия неща ще почнат да достигат там, където се взимат решенията. Защото аз от позицията на никаква не съм, нали, да отида да настоявам в училищата да го има това. Но ако аз успея да достигна по някакъв начин до хора, които имат такива позиции, на които да стъпят, и те да почувстват желанието, нуждата на нашето общество, това нещо да е застъпено и в училищата, като образователни програми и така нататък, това би било абсолютно великолепно, но за мен това са процеси, които се развиват органично. Ако аз се опитам да ги управлявам, най-много нещо да объркам. Да. Защото действително, когато присъстваме в това, което правим, доколкото това ни е по силите, разбира се, и го правим с любов, с благодарност от сърце, то стига там, където е нужно и събужда тия семенца, които е нужно да бъдат събудени и им дава ресурса да покълнат. Абсолютно, както казваш, ти няма нужда да го насилваме процеса, тъй като ще имаме вътрешна съпротива към нещо, което не би трябвало да се случва. Но ще генерираме съпротива. Да. Генерираме повече от това, което даваме. Точно така. Но правейки това, което ти казваш, правейки това, което на нас ни харесва, докосвайки се до повече хора, ние всъщност нямаме дори нужда да има строго определена образователна система, защото ние създаваме система в системата, реалност вътре в реалността. И както казва Нил Доналд Лош в книгата си "Разговори с Бога", не е въпросът да излезеш от матрицата, а въпросът е да си в матрицата, но да не си от нея. Да. Нали, да създадем алтернатива вътре в образователната система, за всеки, който резонира и чувства, че е подходящо за него, да има достъп. Между другото, децата са изключителен ресурс да влязат тия неща в училищата. Моята дъщеря, без да съм я карала да медитира или да прави каквото и да било, тя просто присъства на моите кръгове. Виждаме аз, нали, колко практикувам за себе си, нали. И в първи клас, когато беше, ми сподели в един момент вече напреднала, в смисъл беше напреднала учебната година, сработили се с децата, имат си собствени кръгчета. Те, между другото, тя е в японското училище тук в София и в дворчето тогава имаха и все още ги има сакура. И с тия дръвчета тя ми сподели, че те медитират, тези деца, с дърветата. И как започнали да медитират? На нея е хрумнало един ден да медитира, някой я видял, питал я какво прави, станало му интересно, седнал и той, и те малко по малко се натрупали. Почнали едно кръгче дечица, просто да си седят с дърветата и това да е за тях медитация. То е. И е така, наистина, абсолютно органично нещата се случват. Абсолютно. Те са интуитивни, на тях просто това е естествено състояние. Децата през целия ден медитират много, много пъти, без дори да осъзнават, защото те като играят, присъстват в настоящия момент много повече, отколкото нас. Нямат проблеми на главите си, нямат предизвикателства и за тях медитацията е нещо спонтанно, нещо естествено.
Но И те това, споделят открито. Не ги е страх, не се притесняват и нямат предразсъдъци да се палят едно друго. Мгм. М. Но когато пък ние им даваме също пример, те има откъде да черпат и това вдъхновение и тогава това наистина може да усили много процесите, които се случват, защото въпросът е и ние като родители какъв пример им даваме. Точно за това говоря за нашата сфера на влияние. Хората, които виждат нас и имат възможност да видят ние как живеем и да си вземат нещичко от начина, по който ние живеем, ако то ги докосва. Да, абсолютно. Който иска да си вземе, който иска да не си взима, въпросът е, че ние го правим за себе си и даваме възможност на всеки, който резонира, да реши да прецени сам за себе си. Беше ми изключително приятно. Ани, с тебе искаме да направя още една среща. Ще видим. Искаме се много да дам и пространство на всеки един човек, който, както тебе, иска да изрази, да сподели това, което той е научил, това, което той е преживял, което смята, че е полезно за другите хора, да бъде в услуга на другите хора. За мен е наистина изключително беше полезен, ползотворен този разговор, не само като информация, а и като преживяване, което създадахме. А, Благодаря ти наистина, че ми позволи да се докосна до твоето знание, до твоята същност, до твоето сърце. Изключително приятно преживяване. Просто чувствам се като един шаман, който исках позволение от едно цвете да разкрие неговите тайни и да разкрие неговата рецепта, начина по който то работи и така, горе-долу така мога да определя преживяването си. Супер стана всичко спонтанно. Благодаря ти за това, което каза за какаото, за цветята, за скура, за японската вишна. Много неща са много полезни за мене. Последен 3 минутки, ако някой иска да зададе въпрос и преди да приключим. И след това, ако не, ще сложа край на тази среща. Всъщност искам да използвам още една дума. Да. Да благодаря на всички, които ни гледаха, слушаха с интерес, зададоха въпроси и на тези, които не зададоха въпроси, но допуснаха това, което си говорихме вътре в себе си. Благодаря ви. Аз съм сигурен, че хората са останали с много приятно чувство и съм сигурен, че има много други хора, които ще гледат записа и ще открият нещо ценно за себе си. Аз лично открих много интересни неща за себе си, въпреки че съм запознат с доста от информацията, която казваш, но открих доста нови неща. Деси също благодари. Ани, много благодаря за участието, много информация и много светлина. Мерси. Супер. Добре, приятели. Благодаря ви тогава за всичко това, което създадахме заедно, за това, че участвахте и се надявам да се видим с вас и следващия път и да продължим нашето изследване в света на неизвестното и в невидимия свят. В нашия невидим свят. Благодаря и аз на всички, които останаха до този момент. За мен беше голяма радост да споделя каквото споделих. Надявам се, че ще ви носи и на вас радост по пътя.